кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Трима са българите, единият от Петрич, Венцислав Димитров, които участват на Европейското първенство по билярд за ветерани, което се провежда в Словения. Другите двама състезатели от нашата страна са Мартин Бойчев и Живко Петков. Президентът на Българската билярд федерация Георги Бошков коментира, че зарядът е сериозен, независимо, че ветераните излизат за първи път в такъв формат. С какви очаквания тръгнахме за Словения? Еми, винаги се бориме да сме в челните места. Надявам се момчета да са добре, да са отпуснати, да вярват в своите възможности, да дадат най-доброто от себе си. Ако това стане, със сигурност се прибираме с медали. Кой от ветераните за първи път участва изобщо на такова първенство? Европейски формат. Всички те участват за първи път, защото за първи път Националната федерация изпраща отбор за ветерани плюс 45 години. Подготовката им колко време продължи, господин Бошков? Ами те се готвят от доста време, но по-интензивни тренировки последните 2-3 седмици, да могат да са във форма за най-важните матчове. Най-силните съперници откъде очакваме да бъдат? Еми силни съперници има горе-долу всичките държави са. Испания, Португалия са така изявени фаворити. Ще видим, ние в нашия поток за жребия ще играем с тях, така че което е хубаво за нас, искаме да играем срещу най-добрите. В добро настроение започват първите си срещи на Европейското по билярд за ветерани Венцислав Димитров, Живко Петков и Мартин Бойчев. За телевизия Запад отчетоха добрата си подготовка и нагласата да се върви към представяне на максимум. Мотивацията е на макс. Имаме пълната подкрепа на президента на Българската национална федерация в лицето на господин Бошков. Дошли сме тук да играеме. Мислиме да дадем най-доброто от себе си. Достатъчно подготвени ли се чувствате, за да излезете в такъв формат европейско, където идват най-добрите? Абсолютно подготвени се чувстваме. Има 110 участника тук в Лашко, Словения, което ще бъде трудно, но не е невъзможно да постигнем високи резултати. Сега. Чувстваме страхотно, страхотна атмосфера, много добро. Всичко е на макс. Имаме ли достатъчно мотивация българите? Значи, мисля, че трябва да се поставим добре, не е страшно и мисля, че имаме шансове. По отношение на съперниците, откъде очаквате да дойде силата? По принцип тези Испания, Португалия, които са фаворити, ние сме в един поток с тях, но мисля, че имаме шанс. Страхотно е, мисля, че сме подготвени достатъчно добре, за да постигнем пълен успех и надявам се наистина да имаме шанс във всички спорни моменти. Хубаво или не чак толкова е обстоятелството, че ще излезете срещу най-добрите? Испания, Португалия? Е най-хубавото. Това е най-хубавото и оптимисти сме, вярваме в успеха. Екипът ни пожелава успеха да увенчае играта на състезателите по билярд, които представят страната ни на Европейското първенство за ветерани. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.